Февруари е, уважаеми колеги, месецът на политическите оставки. Достатъчно е да ви припомня февруари 97-ма, както февруари 2013-та, когато бе получена оставката на кабинета Борисов 1. Припомням тези факти най-вече на партиите от управляващата коалиция, които заявиха, че няма да подкрепят предложението на премиера за избирането на госпожа Кунева за министър на образованието и науката, за да обоснува въпроса си. Готови ли са за предсрочни парламентарни избори през месец май? Няма никакво съмнение, че ако предложението на премиера се бламира днес, то изходът от парламентарната и правителствена криза, които ще последват, е незабавен предсрочен вот. Не допускам да таите в себе си илюзия, че е възможно да се отключи процедура за предложение от господин Борисов за друг образователен министър. Такова нещо в нормална европейска демокрация не съществува. С гласовете си против и въздържал се, днес вие ще бламирате не Кунева, а самия премиер. Повторно негово предложение ще е предложение на вече бламиран министър-председател. Отговорът на въпроса, защо все пак е възможно тази игра на вътрешно-управленска опозиционност, е ясен. Няма я истинската опозиция и това отваря възможности за вътрешно-опозиционни маневри на част от управляващите партии. Ние, аз и петимата колеги, които са с мен, няма да участваме в тази игра. Решете без нас тази своя вътрешно-коалиционна свада. Няма да се наредим нито до мнимата опозиция, нито ще подкрепим с гласа си един кабинет, който след излизането на ДСБ, Демократи за силна България, вече загуби своята морално-политическа легитимност. Днес същинският политически въпрос е не дали госпожа Кунева ще бъде избрана за министър, а с колко гласа. Ако след гласуването на електронното табло лъснат гласове за по-малко от 121, то за партиите от управляващо мнозинство това ще бъде цифровият израз на тежкото им самопризнание, че кабинетът Борисов 2 и партиите от управляващо мнозинство са загубили своята управленска легитимност. България има нужда от нов парламент, който да излъчи нов кабинет с ясен европейски профил, свободен от задкулисни зависимости, които да задушават и него, и българския народ.